Хай YouTube, аз съм Брандъл на Крейжи, тук сме в PvP Crafting PvP и тук с мен е Owner Voice. Прокс може да ме наричаш, те ми в канала. И да. Тук ще прави ревю. Сервер е готин. Айде май се. И се е ларп. Ела на друг пар да те видят. Ето го драпарчето. Ето го Voice. Бум, бум, бум. Ето го драпарчето. Warp and Jump. Ай, ще гледам в описанието и така мога да си купите XP, да джампвате. Ти като се телепортваш, имаш ли време да че такова? Как? Като напишеш, например, спаун да ти взима някакво време докато се телепортваш. Да. Добре, защото на мен ми взима и не ми дава време да чакам. Ето е шопа, Warp Shop, ето е шопа. Шоп. Ето така са спаунерите, всички спаунери, нали? Да, по-ефтини са от PvP, не PvP България, ами Enderwood, мисля. Да. Ендер... не всъщност е по-ефтин. Да, но не е 6000. Warband. Чудя се на прасето да го направили 10 000, ама. И тук е фарма малко скил. И те си фарма лекичко скила. И се пим. Строим се на инфото там. На инфото не съм слагал инфо, защото... Кома. Виж, не препервайте айтем за кой? Не дайте кит на Исър, Ами някой има вкука на 0 удара му и рече Бран Крил и я ми репърни ме, да може да ги изчукам всичките и готово. Вместо да дадат пари ми, питат някой ранг, ще ме реперни шлите. Да. И тук е Warp Недъра. Тук има 2 лега, 10 бедрок. Да, кит, дирна. Забравих. Repair. Е тук да си репервате работи. Аз ги имам месенджера. И тук Warp Repair. Е така. This book's got why. Колко минути го мутна? 5. Казвай им, че си мутна за 5 минути. Я прой да му мутнеш, да видя нещо. Чакай. Чакай, какво е 10 минути? Я не мога да мутна, няма такъв играч. Чакай, аз кой Warp отидохме? Workshop, да, Warp сега. И Warp Trade най-накрая. Малко храничка. Дето храничка, тук сега. Който мами на Trade Ban. Forever. Тъй, че хора, не дейте снимай клип преди трейдите, дори ако няма звук. Ето. От пържалките и да си взема, чакай. Гледайте е бъгнато. От пържалките им станаха вътре. Дами и господа, това беше от мен. Надявам се клипа да ви хареса. Абонирайте се Proxy Gamers там. Proxy Games. Proxy Games и до скоро, дами и господа. Чао.